Здравейте, хора! И добре дошли в моето първо видео на Roblox. Днес ще играем шаварма и по-точно играта, в която се правят джунгли. И да, нека запъваме. Сега ще отворим... О, ние веднага имаме клиент. Мисля, че ще трябва да изчакаме. Но веднага имахме. Това е много странно. Окей. Нека да направим шаварма, защото човек е гладувал. Така. Добре. А какво забрех? Пепси. Брепси. Добре, това изобщо не е копия на Пепси. Не, изобщо. Брепси. Добре. И ето ти го. Добре, доволен е. И да. Защо има краставици домати тук? Като го хвана там и се... Елат. Това откъде дойде? И така разсякало. Защо? Как се поли толкова бързо? Я да те погледаме малко. Я да те огледаме хубаво. Добре. Много си красив. Окей. Сега ще направим шаурмата. Заповядай. Благодариш. Добре, хубаво, че ми благодариш. И да, чао. Защо фърляш храна? Той май нещо ми се обиди, че така го гледах. Човек, защо така сега хабиш храна? Бие го сега как ти чуй, нямам мога да го чиста. Ей. Добре, седа следващия. Защо е така блуза? Защо е така изцапан? Това ми е много съмнителен. Нещо не ми харесва. Нещо май не е добре това. Но добре все пак. Айде ще го проверим на камерите. Защото май не трябва да се гледам ночи. Нещо има на гърба? Има нещо много странно на гърба. Не знам дали да му давам. Не, няма да му дам. Той изглеждаше много странно. Имаше нещо странно на гърба. Поред мен не трябваше да му го давам. Да, затворих си прозореца, защото имаш нещо странно на гърба. Много странно. На мен ми се стори на тази главата е глична супер много. Окей. Мисля, че си беше просто от мен това нещо. Това за сигурност не беше от мен. Това си беше нещо от играта. Не, тя не са добре. Буквално се изкриви главата. Добре, нека да видим следващия. Здравей, този ще изглежда напълно нормален. И да, също направим шабарма. И поете си чита проверка. Защото май трябваше да има някаква проверка. Ние сме много тук примерни и още не е дошъл тоя. Това чудовище. Нека да си сложиме и брепси. Добре. Да, още топличка хубавка шаварма специално за тебе. Добре. Не ме интересува много къде да работиш, пък както да. Те тия шаварми са много скъпи, бе. Аз тук ще стана милионер. Аз съм милионерка тук. Проверка ли е това? Не. Тая проверка трябва да дойде в 2 часа. Добре. Искаш... Какво беше това? Тая ходи като някакъв модел. Добре, шаварма и сода. 2 шаварми. Инде готова си? И пак шаварми такова. Сода. Не, това вече е проверката. Не, умирам. Аз умирам, хора. Къде трябва да хода?
Какво? О, боже! Беше това. Сега се прибираме, то вече няма проверка. Там имаше нещо. Имаше нещо много странно. И то се приближава. Това е някакъв клон. Защо да се затваря? Не може да излезна. Но той да се затваря прозореца. Хора, да се затваря прозореца. Не се затваря. Какво да правя сега? Но той идва. Боже господи. Какво се случи тук? Ами хора, мисля да се приключвам с смяната. Хора, мисля да приключвам с епизода. Надявам се да ви е харесал. И да. Ако искате още такива епизоди и на различни игри, можете да ми пишете в коментарите какви игри искате. И кажете ми дали искате още да снимам на тази игра.